В Родопите се носи глас, който разтърсва планините. Глас на юнак по-силен от чудовища, по-смел от най-смелите, наричали го крали Марко. Не беше просто човек. Силата му можеше да събори скали, ръката му можеше да спре реки, а сърцето му гореше от смелост. Една нощ ламя нападнала село, многоглава с огнени очи, тя искала жертви. Децата плачели, животните бягали, а хората треперели от страх. Но Марко не се поколебал. Взел меча си, тежък като планина, и тръгнал към чудовището. Битката била жестока. Огънят от ламята срещнал стоманата на меча му. Глави летели, реки се надигали, вятърът ревял в планината. И накрая, с един могъщ удар, крали Марко победил ламята. Селото оживяло, а планината потреперила от неговата сила. Хората казват, че отпечатъците на ръката му все още се виждат по камъните, че смехът му ехти в долините, когато злото се събира. Герой ли е или легенда? И днес, когато небето се срамва да покрие Родопите със сенки, всеки, който се осмели да погледне, знае едно. Когато крали Марко е на страната на доброто, дори планините спират, за да го уважат.